Ще ви покажем два опита. Ние ги правим доста често в училище. Ще видите как се откриват нежелани вещества в храните. В киселото мляко ще открием наличието на различни нежелани вещества, а тук е конкретно при белтъка, яйчния белтък. Ще започнем с първия, който е киселото мляко и ще може да се съберете около нас. Да, за да виждате по-добре. Тъй като сега ще наблюдаваме отцветяване. Така, преди да започнем, някой от вас, понеже сте седми клас, знаете ли как се отцветява нечистето, в какъв цвят, когато се поле, така да кажем, с луголов разтвор? Бе да се притеснявате, може да научкате, също не е проблем. Като цвят? Добре. Добре, сега ще го видим така или иначе. Така, в едната проба от кисело мляко, това са две различни марки, има съдържание на нишесте, на нежелано вещество. Така. Може да не е нишесте, може да е нещо съвсем различно. Ще капнем 2-3 капки луголов разтвор, който е с характерния си жълто-оранжев цвят в едната и в другата. При тази, в която има нежелан продукт, ще се отцвети в виолетово-лилав цвят, а другата ще остане с цвета, който е разтвора. Този разтвор може да се закупи от аптеката. Точно така. Добре. Така. Започваме да бъркаме с стъклена бъркалка. Когато наличието на нишесте не е толкова голямо, също може да се получи зеленикаво оцветяване, както май е в случая. Сега като ви гледате двете проби вече отцветени, може да кажете в коя е замърсена, коя е чиста? Да, чиста и тази замърсена. Да, точно така. Знаете ли каква е разликата между надписите на етикетите на храната най-добър до и годен до? Когато на етикета на дадена храна пише годен до, това означава, че след като изтече дадения срок на етикета, храната вече е негодна за употреба. Тя не може да се яде, понеже така може да застрашите вашето здраве, производителя не отговаря за него. Ако пише най-добър до, означава, че храната може да се консумира и след крайната дата, обаче просто ще има по-малко хранителна стойност. Не е отровна, не е опасна. Възможност да работи в хранително-вкусова промишленост, в фармацията, в козметичната индустрия за момичетата, в тютюнопроизводството. Също така на границата може да следите за пропускането на храни и за тяхното изнасяне. И също така, когато я запишете, ще работите в истински лаборатории и ще следвате контрола на храните, дали са годни за употреба и дали не, като от вас зависите дали ще бъдат пуснати на пазара или ще бъдат върнати за поправка, така да го наречем.